И така, здравейте на всички от YouTube. Аз съм Даниел Петров. Днес ще снимам как се играе за филма Бързи и яростни 7. Така. Значи ти от Кино Нова TV не са честни. Гледайте, играйте сега. Така, тук пишеш името, така. И игра, трябва да ще избера. И гледайте колко града ви дават. Само София, Пловдив, Бургас, Русе и Стара Загора. Ами къде са останалите? Ето аз като съм от Плевен, какво да избера? София, Пловдив, Бургас, Синема, така. То сигурно в останалите градове почти няма такива, почти няма квартал Сторгозия сигурно. Може такова нещо. Извинете, ако чувате хрупане, но сега в момента я млаям. Аре, какво стана с мишката? Оправих я. Така. Чакайте, сега ще звънна на един мой приятел да му спечеля билети за филма, поне той да го гледа. Аре, и така това беше всичко. Чао!